трябваше още в самото начало, когато се повдигна, когато се разкри опасността от нахлуването на кризата в страната, още когато се сглобяваше бюджета есента на тази година, да се предвиди, че той не може да бъде изпълнен по този начин. Тъй като първо няма да има такъв икономически растеж, след това няма да има и такава инфлация, след това няма как да няма и други утежняващи обстоятелства, примерно като по-ниската цена на петрола, нали, включително акцизи и данък добавена стойност по линията на горивата и така нататък. Много неща бяха ясни още през есента, че няма да се случат и не се направиха съответно мерки, за да се облегчат данъкоплатците сега. Сега се вижда, че бюджета върви с несъбиране около милиард и 150 милиона. В момента е така. Самото финансово министерство предупреди за още по-голям колапс. Има 1-2 милиарда и нещо, които се чакат от Европейския съюз, които няма да дойдат. И излиза, че едно неизпълнение, което Министерство на финансите очаква между 2 и 5 милиарда, и 2 милиарда, които няма да се случат по никакъв начин от Европейския съюз, защото няма как в този промеждутък от време това нещо да се развърже, обещават неизпълнение на бюджета в края на годината в размер на около 5, може би дори 6 милиарда лева. Това е около 1/4. Надолу. Значи наследството, което се очертава още сега, задължава категорично управляващите да обявят това, което министърът на финансите Орешарски се опита някакси да каже на своите колеги. Те всичките си решиха да не го чуят. Той ги призова да започнат да се оглеждат за специални мероприятия по намаляване на разходите. Щом те му отказаха това нещо да направят, защото той ги предупреждава. Бюджетът ще бъде много по-зле изпълнен, отколкото се очертаваше, когато го приемахме. Тогава той трябва да влезе с идея за актуализация. Не с идея, с проект. Трябва да ги задължи през консенсуса на Народното събрание веднага да започнат да прилагат програми за икономии. Защото така се прави във всяка нормална страна. Ти като виждаш, че те заплашва 1/4 неизпълнение на бюджета, трябва много бързо да ориентираш политиката спрямо това, за да запазиш бюджетната стабилност. Това да не означава, че си променихте позицията от миналата есен, когато твърдихте, че трябва да има бюджетен дефицит през тази година. Не, едно е да се получи бюджетния дефицит, когато го очакваш, че си го планирал, базирал си бюджетните приходи на много по-ниска прогноза. Ние настоявахме, че има много по-лоши показатели за икономически растеж на брутния вътрешен продукт и така нататък. Едно е да планираш бюджет с дефицит, друго е кризата, торнадото на кризата да те набута в дефицит, който ти не искаш да се получи. Тоест ти преследваш бюджетен излишък от 3%, идват Международния валутен фонд и ти казва, ти няма да постигнеш 3% излишък, напротив, ти ще имаш дефицит и трябва да имаш мерки. Те още гонят онази неснета цел от 3% бюджетен излишък. Вижте колко е порочно този начин на упражняване на бюджета. Фактически ти си поставил неизпълнима задача и кризата те принуждава да отидеш върху логиката на нещата. Само, че това е много по-лоша ситуация. Това означава, че не управляваш на практика страната. В тази връзка искам да ви задам един въпрос с Карабанов, се казва, Финанс ППГ и Биобизнес ТВ. Миналата седмица беше мисълта на Международния валутен фонд в България. Направи му препоръки. Как трябва да се разбират тези препоръки, които са опитани в български народ? Това не е преведена на езика на политиците, както те бяха написали доклада. Защото те също се поръчаха за тях, най-вече на разходната част. И до какво би могло да доведе това, ако не се случи? Ако не се преразгледа бюджета в неговата разходна част, при така очертаващата се криза, между другото, кризата ще се развие във втората половина на годината. Ако фонда се прави, ще доведе до общото спад някъде в порядъка на 3,5% на брутния вътрешен продукт. При много по-ниска инфлация от тази, която е прогнозирана в бюджета,
това гарантирано ще е 10%, хич нищо друго по-лошо да не се случва, означава по-ниски приходи в бюджета. В този смисъл, ако не се отговори на тая променена ситуация с затягане на коланите, с урязване на разходите, с провеждане на такива, аз би ги нарекал, смели решения, защото няма как това нещо да не се направи, ще се случи следното. Това правителство ще задържи нещата колкото се може повече, по-дълго, без сътресение, прехвърляйки върху следващото тежестта на мерките, които то не е взело още от есента на миналата година. Така наречения, това, което ние казвахме, дайте антикризисен план, нали така? То ще го прехвърли. Нещо повече, има един разход, който е особено тежък. Всъщност, хайде да не коментирам отделни разходи, но ако това не се направи, в края на годината следващото правителство ще бъде принудено да прави още в есента на тази година драматични съкращения на бюджетните разходи. Няма как да не го направи, защото парите просто няма да му достигат. А това ще принуди ли следващото правителство да се обърне за помощ към Международния валутен фонд? От сега не може да се каже точно какво ще се случи, дали то ще има възможност да маневрира. Много зависи от самото правителство, от неговата воля, от неговата програма, зависи кое ще бъде то, зависи на какво доверие ще се опре. Това са все неясни въпроси, затова не може предварително да се каже дали ще се опира до Международния валутен фонд. Но вижте, Международния валутен фонд, какво направи правителството българското? Нека да дешифрираме това, което се опита да направи Станишев. Станишев поиска заем без условия, ако го преведем на български така съвсем. Тоест, Международният валутен фонд да даде заем, но да не поставя никакви условия за макроекономическата политика. Смисъл да няма условия, примерно, за намаляване на разходите. Беше му отговорено, че такъв заем, какъвто фонда, доколкото аз знам, е дал на Мексико и може би на Полша, мисля, че Мексико и Полша, България не е такова високо качество финансов субект, беше отговорът, че да и се даде такъв длъжник, че да и се дадат такива луксозни преференции при отпускането на парите. Тоест, казва се на българското правителство, на вас българите, можем да дадем заем, но задължително вие ще трябва да приемете ангажиментите и извършите определени корекции на своята макроекономическа политика. Това беше казано в прав текст. Но какво означава това за сегашното управление? Трябва да си направите всичките изводи. Защо българското правителство при тия излишъци, при този нисък държавен дълг, изведнъж се оказва непривилегирован партньор за финансиране от Международния валутен фонд? Защо няма този статус? Какво е по-лошото на България? И веднага трябва да обърнем очи и да кажем, това е цялата тази драма, която спря усвояването на еврофонда. Всички тези процеси. Вие малко току-що вървите бомбата. Кога е било дадено на българското правителство да се разбере, че не се няма достъп до тази гъвкава кредитна линия? Именно това е безусловният заем на МВФ. Кога стана ясно, че България не може да... И на мен ми стана ясно. На база на вашите... Да, на база на информацията, която имам от посещението. Няма да има такъв заем за България. Моля? Но това не е публично. Добре, ето ви бомба. Аз не мисля, че това е някаква изненада за български журналисти. Не, един такъв категоричен отказ е изненада. Това е факт, който